Аз нямам този академичен опит, какъвто има професор Иво Христов, и катедрата малко ме стряска сама по себе си. Първо ви благодаря ви за интереса, благодаря ви, че споделяте тази енергия, която ние искаме да дадем в момента, защото аз приемам, че това не е партийна битка. Това не е даже битка за парламента, това е битка за България. Аз съм абсолютно убедена, това е моето веро, че ние трябва да направим всичко възможно, за да свалим това престъпно управление. Вярвам, че е наш дълг да се борим срещу тази арогантност, на която всички ние сме свидетели. Моята професия е журналист. Никога не съм била изкушавана да се занимавам с политика. Моята професия са думите. Думите, които трябва и съм се старала винаги да информирам, да потиквам към размисъл, към критичност. Думи, които трябва да ни правят по-борбени, по-търсещи. Търсещи да разберем какво става в нашия свят. Това винаги е била моята страст, професионална. Обаче в днешно време думите губят своя смисъл. А когато думите губят своя смисъл, ние губим своята свобода. Вече се размива границата между добро и зло, между правда и неправда. Журналистиката, това, което се нарича журналистиката, думите, те се превръщат в един пиар, в една лъскава обвивка. Медиите все повече губят от своята власт и са на път да изгубят позицията си на четвърта власт. Ето защо реших да вляза в тази битка. За мен това не е битка за парламента. Това е битка за България, колкото и силно, и може би за някой да звучи прекалено. За мен това е битка за България. Вчера бях в Маджарово, една община, където до преди 10-15 години са живяли 8000 души, сега са 1000 и нещо. В Маджарово няма аптека, има лекар веднъж в седмицата. Хората, с които разговарях, плачеха. Казваха: вие ни изхвърлихте на бунището. И бяха прави. Тези хора са изхвърлени на бунището. До Маджарово се стига по един път, който е почти немислимо да се пътува, вероятно през по-студените месеци на годината. Когато пътуваш из по-малките градчета, села, имаш чувството, аз имам чувството, че съм в командировка в зона на военни действия. И не мога да разбера какво се е случило с нашата родина за всичките тези години. Всички ние сме работили, старали сме се. Къде е нашата родина? И това е моята битка. Ще се радвам да чуя вашите размисли, въпроси в тази среща. Благодаря ви.